Здравейте! Това е началото на първия брой на фолклорна трапеза за месец юни. Днес ще посветим предаването на празника Спасов ден. Знаете, това е подвижен християнски празник, който се празнува 40 дни след Велик ден и отбелязва момента, когато Исус Христос се възкачва на небето. Тази година празникът се пада на 10 юни. На Спасов ден празнуват всички хлебари и сладкари. За първи път празникът им се чества официално през 1915 година по предложение на Съюза за друга на хляба. Според народните вярвания, ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата – обилна. На този ден Свети Спас отключва небето и земята и прави така, че да заруси ситен дъждец, за да има хляб през годината. По случай Спасов ден, в предаването днес ще видите две рецепти – на домашен хляб и на домашна торта. Разбира се, за това издание на фолклорна трапеза имаме подготвени за излъчване и дозина музикални изпълнения. Първото от тях стартира сега! След тази хубава песен, следва да продължим темата за хляба. Предстои да излъчим първата рецепта за днес, която ще бъде на домашен хляб. Вижте как в Старосел приготвят содена прясна питка. Рецептата ще покаже Стояна Кънева. Припомням, изборът на рецептата е продиктуван от предстоящия празник Спасов ден, деня на хляба. Уважаеми зрители, екипът на фолклорна трапеза днес е в село Старосел. Селото се намира само на 20 км от града Хисария. Тук ни посрещнаха певиците от групата за автентичен фолклор към Народно читалище Гео Милев. До мен вече е госпожа Стоянка Кънева, която вече сложи и престилката и е готова да ни покаже содена питка. Как се прави? Добре. Най-напред ще пресеем брашното. То е чисто. Обаче пресява се с цел да влезне малко повече въздух вътре в него, за да може да стане питката по-хубава и по-бухната. Защо решихте да ни покажете содена питка? Защото по-лесно се прави и даже някой път на времето, аз се спомням от моята майка и моя татко, когато са цял ден на къра, нямат време набързо и
Направи мама я питка и това е вечерята с сиренци или с лучица, чубрица, шарена сол. Не се чака да втасва, да, бързо да става. Не... И заради това е традиционна в селото. Тя е питка. Тя не се прави по особени поводи. Не. Всякога може. Отсяваме брашънцето. Даже по едно времешната рецепта беше без кисело млеко, ама ние сега да стане по-хубаво слагаме кислото млеко. Даже моите деца като малки и викаха, бабо, направи натута напита. Защото тя като не е със мея, не може да бухне така. Две лъжички олио ще сложим. И една лъжица сол. По-голям къде. Даже и малко повече ще сложим. И една лъжичка сода. Тя се слага отгоре над млекото, за да може да я загаси. Да не е така толкова силна на мирис. И две яйца. И малко водичка ще сложа, да стане по-голямка. И започвам и да месим. Това е всичкото, което се слага в питката. Тя не иска много месене, вероятно. Не. Бързо става, за половин час печене е готова за ядене. Какви други хлябове са характерни за вашия край? По празник, например, как замествате? На времето комеца и ние имаме една традиция, не знам дали го има под друга България, и имаме по бащамовци. По бащам става чисто чуж човек, приятел на младоженци, стават нещо като братя за цял живот. И това е като кума. По бащима беше водач на цялата сватба. И на коледните празници и на Великден се ходеше задължително на гости у кума и у по бащима. И булката ще стане, цяла нощ ще направи баница, обикновено се правеше баклава. Питата. И плюс това се носиха отделно два кравая. Хляб, размесен така на пита. Не знам, традиция ли е било, трябваше непременно питата, която е с тавата, с кокошката и ориза, да. И още два кравая. Пълнена кокошка с ориз. Ме, и да не е пълнена, ориз отгоре на парчета, на парчета за печене. Това беше традиция да се ходи у кума. И ми си годежарска пита. Тая пита се прави и пак го няма то ритуал никъде в България. Преди сватбата ние правим голям годеж, се казва. На този годеж правим една пита, която се казва годишарска. И на времето свекървата даваше резце или наниза с жълтиците на младоженката. Върху тази пита се слагаше резцето, отгоре една кърпа и върху кърпата китка. И с тая пита вече минават всичките сватбари. Избира се един, който е овчар. Гради кошарата. Всеки хвърля пари и той ги нарежда в кръг. Остава вратичка, през която да влизат вътре овцете. И когато се гради кошарата, той вика, айде, рей, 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 рей. Все едно чекани овцете да влезнат. И то ритуал ние сме го провели в Търново. Овцевътството основен поминък ли е бил тук на времето? Ами почти. Нямаше къща, която да няма овца. По колко овце са гледали? Ами според завише, имаше си овчари, които са имали и по 100, ама ние обикновено къща нямаше и поне 5 овце да има. И по 10, и по 11, и по 12, като има стари хора, които да ги гледат и да косат и сяно да събират. И така че имаше си много овце. Как са се изпечали хлябовете? Чували сме, че фурните. Всяка къща си имаше фурна. Това е като пещ. Да. Като пеш. После, когато станахме теки и се правиха ни хляба, хората започнаха да помахали си, правиха, даже и сега ги има такива фурни, които си печат на Гергоден агнет. Да. И така се печеше. Под връшник пекли ли сте тук да. При вас? Ми то на времето, когато се печеше питана, бързо не може да се направи фурната, която беше за 10 хляба. Това се правеше в поница и връшник отгоре.
И набързо става. По-бързо става, да, отколкото вкъща. Къща се пали, когато ще се пече много. Когато се пече много хляб. По 10 на хляба, и който, ми то се печеше от понеделка, за да има до другия понеделник. За цяла седмица няма кой да пече всеки ден хляб. Да. Как трябва да изглежда тестото, пипниш, за да решите, че е готово? Пипниш на дамикота и така трябва да е тестото. Успяхте ли да научите по-младите жени в семейството да месят? Моят татко беше фурнаджия. И някой имаме традиция. Да. Неговата история, че на времето 42-3 година е бил запас Дорко от Костандово. И там полковете, всеки се имал фурнаджа, който да меси на място хляб. И тия, които са били фурнаджи, трябвали да ги уволнат. И изкарали от това 3-4 души, в това, че той баща ми е влезнал. И той казваше така: за да ни научат майсторите как ви печем хляб, за една седмица ние напекахме хляба на поделението. И после късна текисето, той беше фурнаджи, да се пенсионира. И му беше много драго да ни учи нашата, защото ние сме три сестри, как се меси хляб, как се сива хляб. Така че, можете. Корена ми е фурнаджийски. Тази пита вероятно няма да изисква някаква сложна пластика. Не. Тя е обикновена, да. Обикновена е. Сега ще подмажем малко тавичката, за да не залепне. Слагаме тестенцето и със лантая разтиламе. Слуша ли? Трябва да слуша. Въпреки че не е с мая, ще оставите ли питката малко да престои преди печене или не е необходимо? Не, направо във фурната отива. Сега с виличката се надупва, надупчи, да влезне въздух и да не се пука. Уважаеми зрители, видяхте как се приготвя содена питка тук в Старосел. Сега следва тя да бъде изпечена. Обещавам да ви я покажем веднага след това. Имаме си вече и изпечена содена питка. Благодаря ви за нея. Какво приготвихте? Как ще я вкусим? Това е чубричка с шарена сол. Съм я направила с чубрица, с миндух, босилик и сол. Интересно звучи. Да, много е. Опитайте само и по души. Уверявам ви, уважаеми зрители, че уха е прекрасна. Да. Особено от миндуха. И тя е подправка особено за зелен фасул, за сух фасул, става чудесно. Сега имайте готовност да си запишете рецептата на содена питка от село Старосел.
Следващите минути фолклорна трапеза ще продължи с рецепта за домашна торта. Припомням, че поводът да намери място именно в днешното издание на предаването е Денят на хлебарите и сладкарите Спасов ден. Видеото е от поредицата с рецепти, които екипът ни засне с ученици от професионална гимназия по туризъм Иван Павлов, град Русе, издирани и възстановени от самите тях и техните учители по проект «Мултикултурният привкус на русенската регионална кухня». Рецептата е от арменската кухня и ще я приготвят в екип баба и внучка. Вижте! Следващото ястие, което ще бъде приготвено, е от арменската кухня. С него ще се заемат. Да се представите. Анош Картюнян, 12-ти Б клас, пошла на гимназия по туризъм, град Русе. Анош Артюнян, баба на Анушка, пенсионерка. Добре, кажете сега как се казва ястието, което ще ни... Това е една торта, която е арменска торта. Казва се алказар тортата. И се приготвя от 10 яйца, като първо се разбиват 10 белтъка с захар, заблата, слагат се орехите, малко брашно, ванилия и се пече блата. След това се разбиват 10 жълтъка с пудра захар, разбива се 300 грама краве масло, смесват се двата крема, прибавя се какао, и след изпичането на блата, който се разделя на три части, на три блата фактически, и се намазва с крема и се украсява с нестърган шоколад. Тортата е много вкусна. Традиционна е, предполагам. Традиционна е от моята майка. Аз съм я правила на моите две дъщери. Сега на внуците и внучката, и тя се учи, и тя да я прави. Добре, да започнем тогава и междувременно ще ни разказвате интересни неща за тази кухня. Тя да започва. Белтъците са разбити, но нека да кажем за нашите зрители точно технология. Разбихме белтъците с чаша и половина кристална захар и две ванилии, докато станат на гъст сняг. Сега ще прибавим две чаши накълцани орехи и три лъжици брашно и ще опечем блата. Само да уточним, че захарта се слага поетапно. Поетапно, постепенно се слага захарта, да.
добавихте орехите и брашното и да кажем, че се разбива, смесва се. Да, орехите, брашното и в тава, покрита с хартия за печене, изсипахме сместа, белтъчната смес, и сега тавата ще отиде във фурната на 170 градуса да се пече. Предварително ли трябва да е загрята? Предварително трябва да е загрята. Колко време се пече? Ами не по-малко от час. Защото белтъчното тесто се пече в по-слаба фурна. Блата вече първи е сложен да се пече, сега какво следва? Вече е във фурната, сега вече разбиваме 10 жълтъка с чаша и половина пудра захар. Пак ли поетапно се слага захарта? Да, пак поетапно. И тук каква готовност се разбива? Да стане на гъст крем. И след това се разбиват кравето масло и се смесват двата крема. И жълтъците вече са разбити на крем. Какво следва? Сега следва какаото да поставим. Какво количество е то? 3 супени лъжици е какаото. В момента развъркваме жълтъчния крем с маслото и се развърква само в една посока, за да не се пресече маслото. Това е крема, вече готов. Чакаме блатовете да се изпекат, за да ги намажем с крема и вече да украсим тортите. Да има вид на торт. Блата вече е опечен от белтъците, трябваше да чакаме да изстине. Да, и нарязахме го на парчета още докато е топъл, на 3. И сега вече почваме да редим, да мажем. Аз предлагам, докато извършите тази процедура, да ни разкажете малко повече за арменската кухня. От кого знаете рецептите, колко често ги приготвяте, каква е историята, до която вие сте се докоснала? Рецептите, те са вече побългарени нашите рецепти, защото ние живеем от много години в България. Вече колко поколения сме. Моите дядовци и баби са дошли през 15-та година след клането, по време на клането в Турция, от Турция са пришелници. И така че тогава са си правили, нали, техните рецепти. Моите родители са родени в България, аз съм родена в България, децата ми са родени, внуците ми са родени в България, тъй че вече са умешили нещата. Но кои са най-характерните, най-традиционни? Характерните, те са взаимствани от кавказската кухня, от турската кухня, сега и българската, както чухте преди малко, сърми, мусака,
то не е българско, то си е от Турция, от Гърция дошло насам. Така че и ние вече ползваме и сърми, правим. Само че нашите сърми, например лозовите, са с ориз, които са, вътре има стафиди, има канела, има лимонов сок, нали, с малко по-различни подправки. Кои други подправки така традиционно използвате? Традиционно се използваме черния пипер много, кимион много. В кюфтетата ние не слагаме чубрица, слагаме кимион и то леко зърна препечени и след това щукан кимиона, смлян. Първия блат вече е намазан. Сега слагаме втория блат. И тук слагаме пласт крем. И с другия крем ще намажем отгоре третия блат. И общо взето това е. Да, исках да ви попитам за по-големите празници, какви традиционни сте? По-големите празници, ние вече Коледата си по принцип я празнуваме на 25 декември. На Коледа си правим зелеви сърми, правим се баклава, Великдено мецо, за Великден агнешко си правим, за Нова година си правим тези лозови сърми, дето ви казах, с ориз, и правим един сладкиш, който се казва анушабур, което е с варено жито и на български преведено ашуре, вие му казвате. В това жито има стафиди, има орехи, има фъстъци, И това е и канела. Това е традиционния. Третия блат вече е готов. Третия блат е готов. Коя беше първата рецепта, която научи от твоята баба? Ми тая торта. Това ли е една от причините да избереш да завършиш това училище? Да. Обичаш да готвиш и тя запали от теб? Майка ми обича да готви, дъщеря ми. Трябва ли след това тази торта да престои в студена? Трябва малко в хладилника, защото крема се отпусна. Крема се отпусна и трябва малко в хладилника да постои, да се стегне. А то е маслен крем. Както едно време се правиха и в България всички торти с маслен крем. Те сега се правят с сметани. Сметани едно време се правиха само с краве масло тортите. И бяха много вкусни. Е, калорични. Калорични, но пък се заслужаваш. И остава след това да бъде гарнирана. Горе ще настържим шоколад. С какво друго може да се гарнира? Хубаво е да се направи крокан, горена захар, в която да се сложат орехи, да се карамелизират и като истина да се щукат и вместо шоколад да се поръсят с крокана. Остава вече според вкуса. И вкуса. Предполагам, че отново според предпочитанията може да се използва и черен шоколад. Всякакъв, но може и върху този черния малко бял шоколад да се настържи, вече според желанието и според фантазията. Възможностите. И много неща. Това е нашата торта. Надявам се да ви хареса и да си я направите и ви. Торта Алказар. Необходими продукти. Заблата. 10 броя белтъци.
захар 400 грама, орехи 300 грама, брашно 3 супени лъжици.
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 17-то издание на фестивала ще се проведе от 23 до 28 юни 2021 година в българските черноморски градове Царево и Китен. Заповядайте! Подарете си няколко дни край Черноморския бряг в творческа атмосфера и сред стотици инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и добре дошли! 13-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 5 юли 2021 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Заповядайте и станете част от идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. В подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Днес рецептите в фолклорна трапеза бяха избрани по повод празника на хлебарите и сладкарите Спасов ден. Преди да се разделим, искам да добавя, че на този ден празнуват своя професионален празник и шофьорите, а именици са всички с имената Спас, Спасимир, Спасена, Спасимира, Спаска и Спасяна. За празника се прави корбан, вари се жито и се замесват обредни пити. За всички празнуващи днес е финалният танц, който предстои да видите след секунди. От мен и екипът на фолклорна трапеза, довиждане! До следващата седмица, приятели!